какви пари се строи новия сарай на Ахмед Доган, къде потънаха 18 милиона евро отпуснати като кредит от КТБ на фирмата инвеститор Hermes Solar, която е инвеститор в новия проект на нос Чукалята. Кой стои за това дружество и каква е неговата дейност? Подробностите вижте в репортажа. Фирма Hermes Solar е създадена в края на 2011 година. През март следващата година тя иска кредит от 18 милиона евро от Корпоративна търговска банка за създаване на завод за фотоволтаични панели. Банката отпуска парите. Тогава собственик на фирмата по документи е Хайрие Хаджийска, най-близкият сътрудник на Ахмед Емин, бившият началник на кабинета на Доган, който се самоуби при странни обстоятелства. Целият кредит трябва да се изплати окончателно през 2016 година, поради дългосрочния характер на инвестицията. Поставянето на КТБ под специален надзор странно съвпада с края на гратисния период, който е даден на компанията. През есента на 2014 година фирмата внезапно погасява дълга си, главница и дължими лихви. Това става със съдействието на Първа инвестиционна банка Едемир Банк, която от известно време има ново име. През лятото на 2014 година Хайрия Хаджийска продава дяловете си на Снежана Карова. 29-годишната дъщеря на видния девенски бизнесмен и председател на общинския съвет в града Карамфил Каров, който е и член на ДПС. Междувременно фирмата става инвеститори в новия сарай на Доган. Тя започва да строи така наречената водна спортна база на нос Чукалята, а всъщност ориенталски дворец. Парите се леят щедро, според експерти, дворецът с прилежащите му постройки и цялото оборудване ще струва над 20 милиона лева. Решихме да потърсим новия собственик Снежана Карова, за да обясни откъде са осигурени тези средства и да даде повече информация за този обект. Ето обаче как отговори тя. Да, моля. Госпожа Карова. Да, слушам. Добър ден, казвам се Георги Костадинов и съм журналист в телевизия СКАТ. Моля ви се, не ме занимавайте с вашите глупости. Ма кой ви каза, ще ви занимаваме с глупости? Дали са глупости 20 милиона лева с неизвестен произход и нарушаването на законите, зрителите могат да решат сами. Факт е обаче, че фирмата инвеститор, която се смята за част от обръчите на Ахмед Доган, работи с непрозрачно финансиране. Отчетът показва, че през 2012 година дружеството има загуба от 463 хиляди лева, а през 2013 то вече е начервено с 3 милиона 881 хиляди лева. За 2014 година обаче отчет няма. А този факт съвпада и с началото на строителството на нос Чукалята. Най-жалкото е, че и кмета на община Бургас, в чието територия попада двореца на Сарая и Доган, на Доган, и областния управител, било този или предишните, някак са пасивни партньори. Защо ли? Може би има срещу какво. Главен изпълнител на строежа е небезизвестната фирма Главбулгарстрой. Земята преди това е била собственост на Лукал, впоследствие е откупена от Ахмед Доган. Много терени в района са изкупени от него, като за инвестиционните му намерения се носят легенди. Твърде е възможно скоро целият парк да се превърне в едно голямо имение на сивия кардинал на ДПС. А в същото време кметът на община Бургас безмълвно наблюдава беззаконието и разграбването, но това е отдавна типично поведение за Димитър Николов.